Басня за лисица и щъркел. Една лисица и един щъркел решили да се канят на гости. Първо лисицата отишла на гости на щъркел. Щъркелът донесъл супа в съдове с дълго и тясно гърло. Лисицата се заоблизвала, опитала се да достигне до супата, но не й се отдавало. За сметка на това щъркелът излапал цялата супа и накрая попитал: „Лисицо, да не си гладна, че супата ти седи недокоснат?“ Лисицата нищо не отговорила и си тръгнала. На другия ден щъркелът почукал на вратата на лисицата, тя му отворила и без да го пита го захапала за врата. После тръшнала вратата и го сдъвкала. След половин час от щъркелът останал само клюнат, което било пряк резултат от това, че лисицата не била яла нищо от 2 дни. Затова не се бавите с лисиците и винаги, когато имате възможност, им давайте супа в подходящи съдове.